Истината е, че българските политически мушмуроци са осъществили нисък профил върху терена, защото ги е страх да поемат дори минимална отговорност по една много проста причина. Те са външно зависими от два фактора, които те изчакват. Първият фактор е какво ще се случи в Америка, който е най-важният, каква власт ще дойде в Белия дом. Оттам какво ще бъде нейното отношение към Русия, оттам към войната между Америка и Русия в Украина и оттам за положението на Европа към Русия и Украина. Този цитат е на професор Иво Христов от едно интервю, дадено пред Виктория Велева. Интервю, което е публикувано в сайта на SafeNews.bg на 6-7. Ще ви представя най-интересните акценти от интервюто, както и ще допълня някои неща от моя страна. А тези, които желаят да прочитат цялото интервю, ще оставя линк в описанието и коментарите. Сега относно този първи цитат, който ви представих, най-любопитното, което ми се стори на мен, е това, че той споменава две неща, а именно, че тук нашите български политически сили, в кавички, зависят от две неща, като тук той конкретизира върху първото, а именно какво ще се случи в Америка, т.е. каква власт ще дойде в Белия дом. Това, разбира се, за мнозина от вас не е тайна, но е хубаво, когато тази теза дойде от човек с висок авторитет като неговия и в крайна сметка по този начин се обясняват изключително много от процесите, които стават в момента в България, естествено най-вече когато говорим за формирането на кабинет. Именно малко по-нагоре от това, което съм маркирал, а той отбелязва също така, че нашите политици ги е страх да поемат минимална отговорност, което е абсолютно вярно, защото те знаят, че ако поемат една отговорност, каквато и да е тя, относно външната политика, всяка крачка, която е грешна, да речем по отношение на Украина, това ще им коства всичко относно техния политически живот. Именно за това въртим вече толкова много избори, един след друг. Именно за това самите кабинети са изключително нестабилни, дори да се стигне до такъв кабинет, до такива кабинети. И в крайна сметка, каквато и политическа воля да има в Народното събрание да се изгради нещо стабилно, това няма как да се случи преди да минат президентските избори в САЩ, което говори за изключително високата зависимост на България. Това е един маркер, който дори тези, които не вярват поради някаква причина в зависимостта на България към САЩ, тук считам, че могат да го признаят, че съществува. Ако нямахме войната в Украина, тъй като тя е основния източник на така наречените проблеми за България в политическо отношение. Ако я нямаше войната в Украина, мисля, че щяхме да си имаме едно правителство, което да се изкара пълен мандат, защото в крайна сметка щеше да е спокойно отвъд океана. Но сега, когато там нещата са нестабилни, сами знаете и за самите президентски избори, колко драматично се очертава да протекат. Самата предизборна кампания, знаете под какво напрежение протича. Сами знаете как Тръмп бе обвинен и признат за виновен по всички обвинения, които му бяха повдигнати. Така че там положението е изключително напечено и няма как тук да е спокойно. Затова нашите политици тупат топката, извършвайки тези не особено логични движения, изчаквайки това, което трябва да се случи. Ще има някакво отпушване на ситуацията, което няма да реши фундаменталния проблем за пълната изкуственост на българската политическа система, чак през есента. Това, което ми направи впечатление тук е, че професор Иво Христов упоменава, че ще има някакво отпушване на ситуацията чак през есента. Сега той визира президентските избори, разбира се, в САЩ, които предстоят на есен и разбира се, чрез техния резултат, какъвто и да е той, ще има отпушване и съответно в българския политически живот. Разбира се, това е нещо, което показва отново нашата зависимост от Съединените щати. Тук самото отпушване на ситуацията чак през есента, аз лично не считам, че трябва да се приема в позитивен смисъл. Сами знаем как уважаемия професор излага своите тези, че са така често го обвинява, че е черноглед. Това отпушване по-скоро ще е отпушване в смисъл да се направи кабинет. Не казвам, че този кабинет ще бъде нещо прекрасно за нас като избиратели. Сами разбирате, че нещо прекрасно последните 35 години не се е случило, но понеже там ще
да кажем, се очертава, да не използвам ще, но се очертава някаква стабилност чрез изборите, т.е. ще има така перспектива за напред за щатите, това, което те могат да си начертаят като план, и съответно това ще се отрази и тук. Т.е. този план ще бъде представен на нас до някаква степен и ние просто ще трябва да го следваме, и в този смисъл ще се изгради кабинет, който да е удобен, съответно било то на демократите или на републиканците. Ето и следващото, което съм извадил като цитат от интервюто. Този промеждутък е значим поради поемането на ангажименти по украинско направление. Смятайте, антируско и проамериканско. Повече от ясно е, че българските политици са разкрачени между русофилските настроения на населението и императивите на външния хегемон, чието марионетки са те. Резултатът е този, който виждаме. Ступор. Тук най-сериозно впечатление ми направи отново нещо, което се премълчава умишлено от мас-медиите, а именно русофилските настроения на населението и императивите на външния хегемон. Именно това е нещото, което спира народните представители да сформират кабинет. Защото те, ако сформират един кабинет, който да е 100% угоден на императивите на външния хегемон, тогава ще имат проблем именно с русофилските настроения на населението. А сами разбирате, че няма как да е обратното, т.е. не може да се изгради кабинет, който да съвпада с русофилските настроения, защото пък ще ядосат външния хегемон. Затова ето тук професора посочва още един пример, защо няма правителство, или да кажем стабилно правителство в България, и защо не се очертава и да има в следващите месеци. Просто е практически невъзможно това да се случи. Може само да се правят разни така наречени сглобки, експертни кабинети, програмни кабинети. Сами разбирате, че това са просто едни клишета, които замазват положението за момента. Аз съм сигурен, че в Народното събрание те все повече се изчерпват и се молят час по-скоро хегемона да си разреши проблемите, за да имат и те все пак някакъв ясен план пред себе си, който да следват, било той изпуснат план, защото в момента в Народното събрание няма никакъв план. Просто се чака какво ще каже големия брат. Въпросът е, че големия брат в момента нищо не може да каже, защото той, пак казвам, не си е разрешил вътрешните проблеми. Това бе по отношение на първия фактор. Ето какво каза професор Иво Христов по отношение на втория фактор. На второ място, българските политици са продукт на отрицателна политическа селекция през тези 30 години. Това не е случайен елемент, това е абсолютно логично продължение на свръхзадачите на прехода, превръщането на относително развита страна в периферна територия с затихващи функции. Тук съм отметнал отрицателната политическа селекция. Това е нещо много, много тъжно. Много тъжно, защото тази отрицателна политическа селекция ще рече, че всичко читаво е било заделено на страна за сметка на нечитавото, на корумпираното, недостатъчно образованото и, както искате, в крайна сметка сами виждате от какви хора България управлява на последните години. Ако кажем, че първите две десетилетия след прехода все пак имаше високо образовани хора, които просто са били завъртени в цялата схема на корупция и измами по един или друг начин, то вече в третото и началото на четвъртото десетилетие от всичко това някак си не се създава впечатлението, че това са кой знае колко добре образовани и интелигентни хора. Защото ти може да си измамник и пак да си, нали, интелигентен, но в случая това ниво все повече пада. Дига се нивото на това да бъдеш измамник и пада нивото на това да си интелигентен, и крайна сметка, без да назовавам имена, вие виждате какви хора управляват България. И ако така продължава, все по-зле ще става. Има, разбира се, разни елементи, които вдъхват надежда, които се появяват и да вдъхнат надежда, но до момента нищо не сме видяли като реализация. И моето мнение е такова, че за да се наруши тази отрицателна политическа селекция, трябва да стане катаклизъм при самия хегемон, за да може тук да се наруши това нещо. Защото самия хегемон няма причина да спира този план, той е угоден. Все пак, в крайна сметка, кой е по-лесен за контролиране? Ловкия, хитрия, умел политик или този, който
и ниско образован и е лесно да бъде подкупен. Сега ще ви прочета и последното, което съм извадил за вас като цитат. Следователно, вие трябва да играете една много изтощителна игра, която не е по ръста на политическите нищожества, които сме нарекли елит. От една страна да продължавате да залъгвате масата, която трябва да умира, а от друга страна да продължавате да изпълнявате задачите по ликвидацията на територията. Както веднъж вече казах и повече няма да се повтарям по този въпрос, никаква реиндустриализация, никаква ремодернизация и никакво възкръсване в каквито и да било форми на държавното образование, четвърто или пето по френски образец, няма да има. Другото са залагалки за наивници. Тук професор Иво Христов дава още нещо, по което трябва да бъдат разделени българските политици, именно да продължавате да залъгвате масата, която трябва да умира, а от друга страна да продължавате да изпълнявате задачите по ликвидацията на територията. Лично за мен това създава един огромен балон. Един огромен балон, който рано или късно ще се пукне. Защото сами разбирате, че няма нищо вечно и тези лъжи, които се натрупват, те само надуват този балон. Да не говорим, че обикновеният човек разбира и втората част, която съм маркирал от текста, задачите по ликвидацията на територията. Като видите българските села, ви става ясно за какво става въпрос. Още повече, че сами знаете какъв е бил статута на българското село преди 50, 60, 70 години. И в момента как и откъде си внасяме зеленчуците и плодовете. Това е много базов пример, разбира се, но е достатъчно показателен. Как се ликвидира една територия, просто в един момент не се знае в какви ръце ще бъде предадена, защото сами разбирате, че нашите в кавички политици, те биха предали територията. Стига да сумата, разбира се, която ми се представя на среща, е достатъчно добра. И аз считам, че хората разбират това нещо и този балон ще се пукне в един момент и резултата от това пукване ще е много, много грозен.